Мъжи, да. Брат, ако няма, Долу ще има место. много Да. Това са бикова, рогам чола. Има време. Чудата. Нещо навеш? Ами, нищо. Аз си записал. Да, ще кажа. Просто адва да адни, да призови да адни. Да, солите е. Няма ли само едно? Не, всичко, което нешам в Химера влиза. Не, адни ще другите там. Аз ще дам, бе. Дай на първо да... Ма момчета, ма си. Няма ще бага. Си край Ще е много солнечка опет. Биелсма, да. Никой не се каже за слива, да е между. Може ще играем? Знам, аз ти видях ръката, че имаш опция. Аз само те гледам. Ами, що му дискарнах един първо най-вероятно. Той дори да не го дискараш, пак ще видим, че имаш опция. Окей. Ще е много найс. Просто виждам какво мислиш за плей, какво мислиш за... Дали ще спре или на молитва. Ами... На Богданки, че не забавя, само тегли топ дека и само прави тей. Ами че е добри ли дойде? За кефи. Ами, че е начин да. Да, защото ще ми правят. Брат, чувствам съм много зле. Що? Що те е тъпло? Чуя ръката? Е много тъпа, брат. Това е много тъпа. Отворих магнитко, ай, тръгвам за плача. Много е тъпа. Аз и ти трябваше да го махна, май да не го цъкам. Искаш ли лука? Си е тая, аз да не мога да не играя. 110, 120. Ами... Телефон. Каза ли го, бе, брат? Ами... Perfect. Не, ти я взимаш, аз нямам какво да направя. Какъв е топ дека? Добре, топ дека е меда, ама ти ще имаш малко пет. Реално, ако беше информатор. Кой го покажа? Добре, Нормал съмън мъжът бе. Ефект. Минава ефекта. Ефекта е good. Добре. Сядна вердикт of a nubis. Чакай, ти на то с на Одион дека ли? Да. Ти е само спел трап, да. Спил трап, да. Играя Treasure of the Kings, да сета. Да. Аз според мен Konami трябва да релиснат и Шизо карти и да ги направят с Ефект да адна. още не. Аз не мога да ги таря, но аз не мога да закарам. Знам, че искаш. И той може да го таря. Или може да чена. Е, тук... ти дам много. Съм много скорпиона. Винаги на нея и на този. Не съм ще баниш, не бил. Не, ай няма банч. Какво ще направиш? Да, щуп. Какво ще направиш буквално? Ефект да ми ядва? Да. Спил където ми е шел. Много е силен брат и играй с трап монстер. И ще му излиза саппорт 100%. Той даже Саппорт в момента е. има един континуус трап. Ще му излиза саппорт, да. Като не, Данчо, реално вече е излязъл саппорта на тази карта, има саппорт. Нормално. Защото нали ти идеята на дека да играе. Как има? Той е реално ти е стара. Съборът на Себе си запращам, че да може канал. Зайка.
Да сетни. Не, няма се. Ще кажа ефект на джеджета. Не. Просто чакай, той трябва да... Играят и да образува да сетни. Май трябва да стане бува и снимка. Избира се. Моите смесено бе. Ефект на да сетни. Не. Половината отиваш да играеш, аз там ги тръгваш Да. Але само на шкайник. На само на нип. На само на нип. Окей. Окей. Башното чудовище. Аз прочетах ефекта, ама не прочетах какво исках да видя. Това нещо дем, като искам да видя. Аз съм минус Цялата идея да не мога да се само банична. Трябва ми на две първо с нов чин. Да, мога да ще направя. Не. А че ето има монстър на който това ще мога да играя камера. Аз ще играя... Да, в смисъл всеки спил. Аз съм направя, ще знаеш, Да. Аз ще взема... Ще взема уши. Да. Ефект. Не, то е то е сент да грега. То даже може трябва да е... Не знам как мога да скарваш поли. Дека, ма явно може. Защото пише дискарди. В смисъл, ако мога да дискарди, да, само пише дискарди от поле и дек става. Да. Гадвам си... И не е просто пише дискарди. Нищо не вреди нашия. Това не пише от пробни да е. Да, то се разбира. Ако нали дета ме направя такъв ефект, някакъв път ще... Едно излиза, друго влиза. Взимам си... Да. Мейда Нещо от гроба имаш ли? и... Не джекна махот, нямаш предполагам. Добре, ще ми допълня. Ще си взема е това. Ро. Сега. Ще го резолвим с Зарче, за да не гледа. Мейда. Да. Ще позиваш. True Light. Сега. Чай, трябва само милна. Рор ефект. И имаш някаква друга. Ефект на Мейда. Чакай, чакай. Да се призови. Тъй, сечи и играй ефект. Сега призовеш милна 3 и ще маха монстър. Монстър... Ти не съм го ползвал. Да, от гроба. Ефект на Ушес. Таргет Була. На него там на игра. Доста правя игра. Да. Ще призове. Ефект на True Light. Да. Ще призоват. Тъс, махна друг дарк. Чел запишем, Еми, давай. Мимико ефект. Ако ти резолваш мимико ефект, То стендбай мейн. и ако мога да е специално развой, мога да е специално развой.
Не мога секция. Не се занимава, не се. Не бе, наистина. Аз може ли да не резовна видео? Добре. Наред? Да. Дроп. Да съм Може бе. Имам 3 начи. Дрона едно е прекалено, всичките рок декои ще станат. Ще им дойде момент. Дарк Роуд идва и Подечки има по-голям шанс да падне на тази страна. Как имаш Ти нещо, ако ти спечелиш постоянно зараз с Дарк Роуд, ти загаваш се по ефект. Да го щупиш. Сент. Идва пред теб. Това ще дойде, нали, което целя дойде. Монстър. Аз пак да се Дракона, нали? Аз добре, трябва да сливна 2 по-малко. Chain Spirit. Призовавам тоя. Сега ти го сендваш. И то се активира. И сега то се активира. Да ми би монстърите. Ще вземеш филц, бе. В принцип с спирит мога да не ги пуш. Да, аз точно ти гледам. Не, Аз съм с тоя спирит. Еми, добре. Аз го помислях вече. Да, мога, защото ти да се активира от грона. Да, може. Добре, окей, ти се чупи и сега ще призове пак спирит. Да, аз мога да не ги гитна просто с спирит. Не се замислих, че не ги гитна от грона. Забравих по-скоро. Не си дължен да го включваш, където се охраняваш. Добре, нещо наред. Не. После може да се И какво друго трябва да направим? изказваш. Аз тегли. Идва да... Ако го Айде, след малко ще. Но той ще много самолюб. Ще играя Majesty. Ще я щупя. Много съм на сете. Да. Когато е нормал само. Тъпия дик. Да. Сега. Няма да ударя по-правда. Какво правиш те? Само на моите проекти, на твоите проекти и букваме един нон там. Да, но ще ми не То май не работи, да не работи. Човека, който е написал. А той Той канал има ли канал, но ще го прескарал нещо. Успех да се екипне? Чай да се Кога ще да монетизира? Канал. Канал. Да, то се ефект. Ето сендва е... Всяко останало тук. Добре, давай. Ама за си? Има отнаца, да. Заповядай. Ще спомня. Той не има място с нас. Спомня, че аз знам, че ето говориш за теб, а какво вече. Много говори. Така е ефект. Той е един теп хайдек. Ама не е такъв гайд, все пак не за канала, български гайд за... Той имаше. Рашко качваше преди на мастър до някакви клипчета и там за хендрапове и за магазин. Сол Рашко се занимаваше преди. Той толкова съм пусна, че напусна групата. Да. Фейсбук групата го няма с нея, да. Имаш фантрапа, Що? пак супер, защото ти няма... Аз се описвам красиво. Ти просто ми позволява да активирам трап карта за същия компът си. Да, това ще ми сърчва. Лично мога да си Аз нищо не мога. Да. Ами ефект. не ги е с спина. Аз съм? Да. Окей, тегля. Те наши ръкав му фа. Тегля.
Drawface. Да. Да, за лайфено. Ефект на Treasure of the Kings. Да. Взема как господа. Ко беше Вейла? Ефект. Да, Вейла как се прави? Ефект на Anubis. Наскок ти казваш, че Резолюция ще гледам. Ще теглиш една от нейния си ефект. Так че не знам дали на всички. Резолюцията не е специално. Така, създател. Archfiend Facer. Defense position. Ще призова... Изкарвам една. Не, всъщност. Аз теглям. Играем Enemy Damage ефект. И на резолюция трябва да ти махне една рандом карта от екстра. Да. Едно, две. Размесил съм ги вече, тъй че. С една и с лево. Слушам ядно. 8, 9, 10, 1, 2, Темпо. 3. Играят Това трябва да я покажеш и... ефект на Месеси. Можеш ли? Това не играеш мека, да, тъй че. Освен аз да правиш... Може да играе. Не се страни. Знам. Това никой няма знам. Ефект да ми ядно. Да. Мога да я активирам веднъж. Това беше? Ефект на мейна. Да. Всъщност... Ефект на бос. Да. Може с макера. Окей? Няма бела. Не, вау. Ти ми за като облекло. Ефект да ми призова. Чакам глагол били. Пендулум. Говорим конкретно за Вейла. Ефект на нов чейн. Статуя. Който няма пред. Вау, Не бе смисъл му има... Връщането на атака. Да. Spider. Вау. На нов чейн. Връщам. Тези двете да го призова. Велинки за булване, да. Той е доста моя мъж, тъй че... Връщам тези двете. Не, между другото, не знам дали е жена. Мъж, те си Фейс. Предлагам груба да банша и после ги банша. Ти сигурен си, че мога да ги позволяваш? Не, че това нямаш значение, тук ама... Не е лансперца. Мога да за 10 пъти. Сигурен. Да, 300 пъти. Ефекта ще можеш на самото слагане. Смисъл, един обзор и ти направих, той се притесни. Стенбай? Да? Нещо? Много ефект. Смисъл, като активирам картата, просто мога да разпълнаш на карта. На ефекта ще може вече. Мисля, че точно обратно. Не бе, смисъл, пише... Ефект с активation. Нарез? Добре, да. Да, между другото... Да, не знам... Не знам откъде ми се привидя 5 пъти да пише карта. Да. Едно от две. Да. Може да. Малък. Вау, я ще каква ръка, бе. Това е новата ръците на всички времена. Щая ръка е добра, особено ако си първи. Unoutable, unbreakable. Стиги 3 джъджмента. Силно. Отбраността вече го накара ефект. И не мога да ме чук Обаче няма се учи Сума? Рекуем. Двете нивота, Те Giant Dragon не са свързвани.
Ефект да се купна? Да. Шефе, пендулът Съмън инхеренц и Съмън ли? Да. Не, ако феномен са нормални пешъл на трет. Това пето пендул ще го ги носа с Можеш? Да, точно. Момето, значи добавям ефект да тегна. Добре, раз спокойно. Има не, много. Да. Спира? Чек да го бавя с Така е много. Фюжън? You can only use each effect name. Го има. Просто го има. Тук ще го стегнете. Да, ще си направил нов текст. Бях играл. Аз също като бях искал. Беше играл друго. Да, не, ще теглиш мото тебе кота бърка. Бърка, аз направо съм се разтеглил, човек. Upstart на това. Тя, аз не знам, що с това. Вижте, яка е. Задразил самото така. Аз съм изборил мизия, като бях искал, беше... Райзил много съм. Да, ма Райзил вече не съм метал. Да, бе, не съм метал. Почва ли? Играх това, защото играх на поле и не мога играх. Може че има нещо такова. Защото то призовава и трябва махне тия в същия Реал си, или същия тип, без същия трико. Тя разлика това не може да може да се призовава. може би ще бъде това. Не знае, още може би това. Защото аз като цъках Dark World на минут нямаше. 21 за минут. Защото тя отиш грома да разкарате. Аз съм тук да играя карти, не да са пазари. За боца. Ефект на Engrave. Да. Кост ще... Също бай монстър. Добре. Ами... Да? Следователно ефект на секвенс. Да, ще завижте им колаж и да следователя. Не. Обаче... Да, ти какво ли ще кажеш? Защо? Как ще позволя? Така, аз между другото новите диква не го знам. Не знам какво друго очакваш. ДЗ, аз нямам сигурно. Ще пратя... Beast, Wind или Illusion от лека. Да. Ще пратя Nightmare Genesis. Доста е Nightmare. Чувал съм, че я Apprentice. Защото да я призвеш от гроба с Трябваше ми шайне на супер много. Какво става? Да, ще играем треса, защото Прати полен то, казва тя от ръка, ще махнат тъс, тя ще милне 3, ти ще милне още 4. Вече, какво се случва с дробите? Защото призова всичките рандом чудовища, да. Ефект на Apprentice. Той призовава той. Не. Я ти фюзна берем. А то нормал само. Ти дава още един нормал сума, Ама не пише откъде може от века. Да. Имаш 12 манка. Да, извинях просто. Самото е леко, Може да играеш вече и при преборъча. Не се струва, Що да не се струва? В Райзел не се струва, но в Пюр може би. Аз за Пюр говоря, аз за Пюр говоря да не ме
По-добре. С кое бе, Чакай, чакай. Ще ги линкна. Ще ги... За Бабишка, Баб ефект, просто че Розетна призува Лайтенберг отгоре. От гроба? Да, защото ние бах ти кога. Трябва да е честно. Какво да направи? Всичко възможно да играе по игра. 15 за сайда. Защото ми жалба да гледам. Ти повече един пакет ли си купил? Не, ама аз Ти за какво е? Сигурно. Бих взел. Просто пак ги линкваме. Просто ми играм брата и така да се разлива сайта. Ефект да е върна. Много ме кидат, искам да ги слагам на... Ефект, като е ползвам на синко да се... Не, гледат ми Да, Лайци, дарте? Лайци. То какво е? Ефект е до монстър ефект. Да. Само не и моя булайс, който е с 3000, така не мога да го Тайран, Всичките могат го минат, както е 2008. да. Не, аз за близка. Джо? вчера Ще върне Бетфмет. Гроба. Така? Да. Аре, само така е. Колко сгъса е? То се връща. Никой знае колко е. Найс. Тайман само за нас. Стигна. Ами аз нямам инфо на ръката ти, ама... Дрофейс. Стендбай. Не. Батълфейс. И ти успял? Защото мислех съм мулта, разбираш? Да ги я. Добре? Ако може да го Хайде бе, брат, моля да. Може да спиш писничка. Чакай, End of main phase. Да. Ти си шефа в ръка. Не, те помежду другото играеха в Мими. Ти кажа... Сангейм Каймен и Terra Fusion. Три Сангейм Каймен е много. Да. Да, Знам. Стен бай мина. Да мога да правиш хиро по знаеш. Таргет за карта, който я праща. На сума, да. Ама не има тук. Butterfly. Той за смисъл. Нещо? Сам аз. Горял сам аз. Ще активираш го. Имаш ли козмик? Ако имаш Имам че... козмик циклон е много добро. Чейн на... Не и той. Нейтос. Това за Fusion? Нейтос. Да. Нищо не съм. Сериозен. Ще се опитам да активирам ефектът на кащера и Юнко. Ще играе следващия. Също. И той ще ми добави раждане. Ще позна на него. И... Да го прави раждане. Чакай, не това Да. е Нещо. Нет? Да, и сега махаш. Махам... Чакай си. Да, не сега исках дека изне. Не, Държал, нямам колко? В смисъл със сигурност това. Да. Ще го скажа. Да. Проблем ще мога да намеря. Мисля, Едно че от 20 мога. чупения съм много. Да. Шест интервала, да. И още 7. Не да подскачаш. Не, И сега нов чин си, защото имаш. Много две таргета ще бъде... Сега не може да Колко ли ще иска Не, брат, аз хубаво играх в дрон, обаче не аз нарочно играх в дрон, само че... Да, и ефект на... Ще съм на нов Само на ефекта ти праща. Ти праща. Защото се чуди какви правиш. Добре. И сега че адва. Да, ще Добре. Мемфис? Да.
Анубис ефект да мядно. Нема да марка. Добре. И ще кажа ефект. Cine nu mă șupe? Чего заход? Да. Нормално само бедно да марка. Да. Шафрон, активиран най-шафрон. Ефект да мядно. Да, активация. Окей. Мазолеум. Ефект таргет. Чакай. Ага, ти на активация мислиш, окей. Ще Окей. активираме ефект на своята посетна На активация ще кажа Зел, а ти Химера, таргет, скилси. Добре. И ефект. Окей. Сам бавиш. Добре. Ушес. Дискард. Кажа ефект не Да. Когато запомниш, Вземам си Мейдан и... сега позваваме най-ярката карта принципа и Рор. Не е ласно. Коя бе? Пращам И видиш, първо слайд. Какво правиш? Съм аз. Мейдан ефект. Спешъл само. Ти получава на Мейдан и... Чакай, аз също съм го играл, да. Рор ефект. Ефект на Мейдан от гроба. Ти в гроба какво ти остана? Етос. Лакрима и тос. Лакрима ко... Призвава линк. Да, то ще го активирам, нали пак? Ще го линкейкну. Трябва да се призвава. Аз гледах и сетнах, че може да се направи. Не, всъщност, защо да го активирам? Имаш? Не. Аз ти съм мисля. Ефект. Но Той извиня, защото аз съм мъчил много мисля, защото с един гледам дали имам изобщо някакъв плей. Ама не мисля, че имам някакъв плей. Освен... Злоти. Не, няма да игра. Сигурно ще Чук да батъл. Той призвава банш. Той призвава банш, т.е. мога трябва да гледат тя. Да. Няма. Няма нищо цяло. Може би да ще видиш нещо. Окей. Ефект на спирит. Да. То не е филм. Окей. Чай, какво направи? Аз го преживявам, аз не мога. Ама защото друго трябва да стане. Окей, си така. Ти да само на Просто се връща. Ефектът Той Не, ти ако го направиш на само, аз още бях гмин. Да, ти имам право. Пръцваш правото. Така да то не че имам някакъв плей, аз просто... Вместо има вин? Не, има ефект да после само търся полза там, не знам точно. Нещо е Ефект. Окей. Да. Декларация. Да, то се е пълният рак на траката. Да, good game, ама долу. Той няма да го просто ще го Бъв
Ма той ти стройва ли? Добре, стига да спират. Battlefield? Нямаш. Да, Стига играх спират да много. лагат. Да, окей. Еми, Так са, смисъл, аз съм напълно, той имах само да му сбърване. И без Holy shit! Видях се за кой, ама аз казвам често не знам как да го спрам, да кажа, за първи път го виждам. Не, като цяло, ако ти променя нормално само, ако искаш да си да нормално шал, Да, а за това си чакай сега призваваш Що, това. така, Да, и лакримата и тя се шефува. Само трябва да стига. рапто, то си Чакай сега, излета ти се щупи. И като се щупи, ще призвие пак спил. Да, е много. Еми, Дроуфейс, изонали на таргети. Да, ще кажа Сонайт. Да. Взел и Ти може да дава, че ничего не да. да. Стембай мейн. Да. Ще взема хода на отгоре. Ще го не дина. Да, то. Ще фюзна. Да. Само трябва да скарна. Да, ще пробвам първи. Гардиан Химера 1. Газел 2. Делски азил. Нещо? Да. Аз ще починам. Стенбай ми. Това няма смисъл. Кой ги сте? 3. Да. Имам трон. Трон. Има две. Те игра ще чупят двете. Тези. Да. Те ще се щупят. То си не може. То си не фикнат. Да. Ефект пак Ще нормално сумън на... Ти ще го Дай правим в как атака, той в той на немски, атака. ако нещо... Сенд Ефект. Едно ще получава атака за всеки. и Батъл. Да. Ще е такова. Тук Окей. ефект. Дейвид стил. Да си една трапа. Ами, не, спира го, аз просто защото не играя... Ти е 5 и 7. 7, 8. Ти някъде Накрая имам. ефект. Сега ще там нещо.